Днес ще започна това изявление с един цитат. Цитатът е следния. В българския парламент вилнее неофашистка партия. Тя шества и в националните медии. Обявена е война на европейските ценности, каквито са и фундаменталните български ценности. България ще загуби битката за своята европейска идентичност без вярната и смела европейска позиция на медиите. Изказването е на един от доайените в българската философия, професор Георги Фотев, и той споменава медиите, защото е представена като изказване на конференция за медиите. За съжаление, тази констатация изисква решения и действия както на институциите, така и на политическите партии. Затова днес, заедно с министъра на вътрешните работи, с министъра на правосъдието, ще кажем какво ние, Министерския съвет като институция, смятаме да предприемем в това отношение. Но моя призив е и към другите институции, към президентството, към другите партии в Народното събрание, а извън него, дали те смятат, че е нормално не просто да продължават, а да се активират през последните месеци, седмици, все повече призивите за насилие, включително и за насилие спрямо политическите фигури и политическите лица в Народното събрание. Този тип действия от страна на партия Възраждане започнаха преди, може би, 2 години. Но през последния месец виждаме непрекъснато активиране на тази агресия, включително и с постове, които са публични от лидера на партията, включително с призиви за използване на насилие, което се прояви и по улиците, включително с забрана, която, разбира се, е нелегитимна, към народни представители да направят своите изказвания от трибуната на Народното събрание. За съжаление, историята на човечеството знае, че големите проблеми започват с малки акции от този тип. Затова днес решихме от името на Министерския съвет да обърнем внимание, че смятаме за напълно неприемливо този тип поведение. И апелираме към другите институции и партии да кажат ясно своето отношение. А също така апелираме към партия Възраждане да се върне към действията, които съответстват на законите на страната. Защото част от тези действия очевидно изискват проверка дали не става дума за нарушения на нашите закони.